Български колоездачи тръгват на 50-дневен маратон до Олимпийското село в Лондон. Сред тях е един мъж, който доказва, че волята за живот е по-силна от всички изпитания по пътя. Животът на Младен Белчев е история за силата на духа и вярата. Точно преди година велосипедистът, който от 50 години живее на педалите, е жестоко ударен от мотоциклетист в парк Кайлъка. Заради тежките травми лекарите му дават не повече от 20% шанс да оцелее. Но Младен не спира да вярва, че скоро отново ще е на любимото си колело. Изпитвам голямо желание да се възстановя, да стигна до Лондон. По случай Олимпийските игри. И днес носителят на 4 маратонски титли е на старта. Заедно с други ентусиасти на колело тръгва на 50-дневен маратон до английската столица. А травмите са зад гърба му. От 20 дена вече съм хвърлил и патерици. А от декември месец хвърлих и слязох от инвалидната количка. Младен има 17 велосипеда в гаража си. Няма кола, но винаги на гърба си носи раница с най-необходимото. Аз съм карал при минус 26 градуса на Йорданов ден 2003 година по плувки. И дъщерята на Младен тръгва с колело след баща си. Поканили си Ланс Армстронг да се присъедини към тях на път за Лондон. Ще минат през 11 държави, за да занесат в английската столица алтернативен олимпийски огън, запален в Плевен. Вярват, че примерът им ще направи водачите на коли и мотори по-отговорни. Нашата мисия е също да вдъхновим колкото се може повече хора да карат колело. От Видин Младен Белчев ще тръгне със специална триколка. И така ще мога да измина спокойно 4000 километра до Олимпийското село в Лондон. Задръж педала и стисни спирачка. За BTV новините Вяра Даянова.